Здравейте, Любослав Григоров. Посрещате вас на лагер в град Пазарджик. И сега искам да питам, преди някакви два дни ви станаха шампион на Балканиада в категорията до 60 кг. Тази достиженията за първи път, за вас и за първи път, да. И как вашата чувствата за да стане шампион на Балканиада? Чувствам се много добре. Добро състезание, трудно беше. Щастлив съм. Най-трудната среща на Балканиада? Може би втората с Черногореца. Бях много изморен. Бях претренирал миналата седмица, не се чувствах много добре, ама се радвам, че ме превъзмогнах. Достигнах на успеха. Какви новите действията в тренировъчен процес, какви неща в бъдещето? В бъдещето? Да. Ами имаме лагер на Белмакини, след това продължаваме подготовката в София, се сготвим до Европейско първенство, което на ноември месец и там ще подготвим медалите. Европейско първенство за мъже и жени? Не, до 20 години. До 23 години. А ти още млад, по принцип. За колко години ще бъдете? На 21. 21 години. Окей. Имаш ли предвид да участваш в Олимпийски игри в Париж? За момента целта ми е да стана европейски шампион до 23 години. Това вече както да. Но по принцип всеки джудист иска да стане олимпийски шампион. Така. Техника, която ти правиш винаги на състезание, твоята обичаш техника правиш? Мисля, че тази пишин. А повече ти от стойката или партер обичаш да обичаш? От стойка със сигурност. Партер не обичам дълго много. Как ти мислиш, твоите стил повече от японски или такова европейски? Европейски. Обичам да изкарам шида. И твоето пожелание на млади джудистите в Българията и цял свят? Пожелавам да се живи здраво на първо място, да следват мечтите си и да тренират здраво. Благодаря вас, Любослав Григоров, и пожелавам успех на европейските 23 години и виждам теб на Олимпийски игри в Париж. Благодаря. Да виждам.